Червені Тагу into the red corner. Please welcome the boxer representing Russia, Дмитрий Закаров. Синя Тагу into the blue corner. Please welcome the boxer representing Israel, Даниел Илюшонок. Уважаеми зрители на BMB Action TV, вече сме на ринка, където друг наш национал, няма време за почивка. Синя Христов, категория до 64 кг в червен спортен екип, се боксира срещу Коравия Руснак Иля Шакиров. Синя на европейски първенец от Анапа 2015, от Албена 2017 също, т.е. втори в Анапа 2015 и отлично представяне на Албена преди две години. От Локомотив София с основен треньор там Борислав Георгиев. Сега обаче и Руснакът успя да кара тук две попадения. Размина се тук Стилян Христов и касира сега два удара и ще чуе броенето на рефера. Неприятно, неприятно за Стилян Христов. След като и Мерджан Мехмет не успя. Надяваме се сега Стилян Христов да успее, но поне за момента не се развива добре за него този двобой. Руснакът Иля Шакиров също добре се представя и да спомена, че Стилян Христов започна добре след предварителния кръг. В 8-мия финалите победи датчанина Николай Тертерян с 5-0, а на четвърт финала се справи с румънеца Ерик Тудор с 4-1 сирийски гласа. Така че съседателят на Локомотив София, който също участва на TFC One в Кърджали и остави добри впечатления. Да даде най-доброто от себе си в следващите минути, за да стигне до финала в тази категория до 64 кг. Second out. Трети, последен рунд. Трети решаващ рунд в този полуфинал. В червено Стилян Христов срещу Руснака Иля Шакиров в синьо. Края на втория рунд се наложи така неприятно нашето момче да изслуша отборяването на рефера. След една серия на руския му опонент. Сега трябва да отговори по-достойно. Ето да, опитва сега серия в трупа на Руснака. Много рязък боксер е Иля Шакиров. Сега отново проби защитата на два пъти на нашото момче. И за съжаление отново ще трябва да слуша отборяването на рефера на ринга Стилян Христов. Не върви добре тази среща. Продължава Руснака, усетил, че е по-разклатено нашето момче. Момента е сега да покаже, че не е така. Ето, успя да пласира, но веднага влиза добро дясно круше сега на Стилян Христов. По-често трябва да го използва. За съжаление оставя. Още веднъж успя да пробие защитата на Руснака, но боксера в синьо също трябва да сме коректни, да признаем, че на нас е доста повече удари и по-точни. Сега ще бъде оправена екипировката на Руснака. Се починя малко преди финалния штурм. Една добра серия и, как бих казал, един хубав нокдаун. Да си пожелаваме на Стилян Христов срещу Иля Шакиров, за да обърне развоя. Определено в момента не е в наша полза. Няма много време на разположение. Трябва да тръгне ва-банк напред нашето момче. Тази размяна не носи кой знае какъв процент успеваемост. Руснака затвори играта. Вече усеща, че това, което е свършил до момента, ще му е достатъчно за победа. Последни секунди. Трябва Стилян Христов да тръгне напред. Няма какво да губи. Ето, още веднъж добър десен прав тук, но единично, няма серия, която да поразклати здраво Иля Шакиров.
Изглежда си поумориха и двамата. Нормално е, много сили хвърлиха. За съжаление, тук отново Иля Шакиров успя да пробие защита на Стилиан Христов. Край на тази среща. Поздравяват се в руския лагер. Тежко диша нашето момче. Втори раунд, раунд 2. Да чуем все пак съдийското решение. Червено. Стилиан Христов в синьо. Иля Шакиров от Победител Русия. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision. The boxer from the blue corner. Джамбулат Бежамов. Иля Шакиров. Очакваше се, разбира се, след като имахме няколко трудни момента и във втория и третия рунд. Още един руски финалист. А Стилиан Христов, създателя на Локомотив София, можем да го поздравим. Остава на трето място на крайното класиране. Бронзов медал. Виждате сега разликата 30 на 28, т.е. не можем да я видим от зрителите пред таблото, но... Среща номер 286 на ринг А при младежи в категория до 75 кг. Така че сега ще се отдъхнем малко, тъй като имат двобой без българско участие. Първия полуфинал при 75 кг-овете. Рефер на срещата, рефери Артур Кургиниан, Израел. Джаджес, Финланд, Франс, България, Германи, Айрланд. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Croatia, Gabriel Belčić. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Russia, Джамбулат Бежамов. Поредния руснак ще видим сега по пътя към финала. В синьо Джамбулат Бежамов. Срещу него харватинът Габриел Валчич. Червения ъгъл. Първи полуфинал в категория до 75 кг. Все пак трябва да проследим внимателно този двобой, тъй като в тази категория следващия полуфинал има последния наш национал за вечерната сесия, Николай Зафиров. Който също ще има много тежка задача срещу украинец Богдан Толмачов. Но за това след малко. Много наситена бе тази вечерна сесия с, за съжаление, уважаеми зрители, едновременни двобой на нашите национали на двата ринга. Още веднъж да поздравим класираният Николай Маринов за финал в категория до 56 кг. Жалко, разбира се, за Стилиан Христов и за Имерджан Мехмед, които съответно до 69 и до 64 загубиха своите полуфинали и останаха с бронзовите медали. Поздравление, разбира се, за Ясен Радев в категория до 52 кг. Разгробил унгареца Жолт Зуро и за нашата ръкавица при най-леките Ергенал Сабри в категория до 49 кг срещу сърбинът Омер Аметович. Сега първи проучвателен рунд. Категория до 75 кг на Еврошампионата по бокс за младежи и девойки. Червено Габриел Велчич от Хърватия срещу руснака Джамбулат Бижамов. Second out. Трети и последен рунд, раунд 3.
израелския рефер. Сега предупреди и двамата състезатели. Наистина малко странно започнаха с клинчовете още от първия рунд. По-голяма подкрепа има Джамбулат Бижамов, представителя на Русия, пореден. Сега Хърватина обяснява, че е получил отново неправилен удар. Руснака обаче продължава с тази серия. Добре, канонада. Хърватина тук няма отговор. Активизира се малко тук Гаврил Вайлчич. И рядко виждаме хървати на полуфинал или на финала Европейско първенство по бокс. Каквато и да е възрастова група, така че трябва да отдадем дължимото на Гаврил Вайлчич, че е стигнал до тази фаза. Руснаците гледайки към картата от днешния полуфинален предпоследен ден на Европейското първенство. Димитрий Наимов до 49 кг. Също се качи днес на ринга. В следващата категория 56, където бе и нашия Николай Маринов, Севолт Шумков срещу Адам Мохамед. Преди бройния минути Илья Шакиров от Русия нанесе загуба на нашия Стилян Христов. Сега виждаме още един руснак, Джамбулат Бижамов. При най-тежките в днешния ден, т.е. до 91 кг, ще видим още един Димитрий Захарев. Така че масово руско присъствие на втори рунд, раунд 2. Полуфиналите. Втори рунд между Габриел Вайлчич от Хърватия в червено срещу руснака Джамбулат Бижамов. Можем да кажем, че представителя на сборна определено бе по-настойчивия, не бих казал, с по-голямо предимство в този първи рунд. Победител по точки с неединодушно решение на съдиите, winner on points by split decision, into the red corner, the boxer representing Russia, Дмитрий Захаров. Интересно не се случва на ринга. За тези от вас, уважаеми зрители, които по-късно са среща номер 296 на ринг Б при младежи да в категория до 81 кг. Балът номер 296 по бокс за младежи и девойки София. Рефер на срещата, рефери Веселин Димитров, България, който участва 370 боксери от 37 държави. Нашите национали 12, 8 при младежите, 4-3 девойките. От тези 12 успяхме да класираме 8 полуфиналисти, което е една много добра оценка за работата на клубовете и най-вече за вещо ръководство на Българска федерация бокс с президент Краси Инински, които се опитва да дадат всички възможности. Сега удар след команда стоп на руснака. Направи се, може би, че не е чул Джамбулат Бижамов. Не беше силен, но некоректно от негова страна. Понамалиха темпото. Избухват от време на време и двамата. Сега хърватинът бе на път да излети от ринга. Вече се спрява въжетата. Да така го засили Джамбулат Бижамов, че поразвали защитата хърватина Гаврил Вайлчич. Това е видимо вече.
поредното гумуркане сега от страна на Бижанов. И поредно предупреждение от израелския рефер. Сега Харватина тръгна с главата напред. Мисля, че и двамата могат да бъдат предупредени официално. Добро дясно круше попадна в главата още веднъж. След края на след удара на гонга, Харватинът успя да нацели своя съперник. Глътка въздух и за тях преди последния третия рунд. Виждам, че встрани от ринга вече загрява и нашия Николай Зафиров. Ще е една голяма надежда. Възпитаник на столичното спортно училище Васил Левски. Истина, може и да съжаляваме за някои от нашите боксери, но дори достигането до бронзово отличие ще им даде необходимото самочувствие за битките, които се надявам доста да им предстоят на големи спортни форуми за Стиня Христов и за Емирджан Мехмед. Трети рунд. Първи полуфинал до 75 кг на Еврошампионата в червено. Габриел Вайлчич от Хърватия срещу руснак Джамбулат Бижамов в синьо. Сега отново ще бъде прекъснат двубоя, за да бъде завързано връзката на Хърватина. Опасно е, да, може да не настъпи и да случи нещо неприятно. Да видим сега обаче след това прекъсване. Харватина тръгва по-агресивно напред. Руснака е този, който играе с по-голямо самочувствие. Владее инициативата. Така овладя и средата на ринга. Опитва се да контролира играта. Пореден чист удар от страна на Вайлчич в тила на своя съперник. Отново предупреждение от неофициално, разбира се, от израелския рефер. Добър опит за перкът на Джамбулат Бижамов. Близко до целта. Сега също направи неговия опонент. Добре се измъкна тук руснака. Добър уклон. Поизцедиха и двамата силите си. Добро ляво круше, след това е апъркът на Бижамов. Много гумъркане. Ми няма да е много лесно на съдиите. Предполагам, че вече са се ориентирали кой от двамата ще продължи на финал. Победител поради прекратяване на срещата от рефер в първи рунд. Winner by RSC in the first round. Into the red corner, the boxer representing Russia, Илия Богатирев. Сега отново руснака тук се пита да направи нещо интересно, не се получи. Явно по-интересното е на ринг Б в момента, тъй като имаше отказване на поредния състезател срещу състезател на Русия. Джамбулат Бижамов сега показва на израелския рефер, че му позволява харватинът Габриел Вайлчич. Той обаче доста хитро се измъкна от ситуацията. Край на тази среща. Да видим. Харватите вдигат ръце. Габриел Вайлчич и Джамбулат Бижамов ще е първия финалист до 75 кг. Повтарям, че ако следващия двубой нашето момче Николай Зафиров стигне до финала, ще се боксира с победителят от тази среща. Да чуем кой ще бъде той обаче.
Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the blue corner, representing Russia, Джамбулат Бижамов. Нищо изненадващо, Джамбулат Бижамов, поредна победа за Русия в днешния двубой с 5-0 съдийски гласа срещу Хърватия над Габриел Вайлчич, който, казах ви, достигането му и дори до бронзовия медал е успех за хърватската държава. Ето виждате, 30-27 единодушни, 5-те рефери от Финландия, Бразилия. Среща номер 297 на ринг Б при младежи в категория до 81 кг. Bout number 297. Така че сега отново ще стискаме палци за последния наш национал в тази полуфинална фиеста от Европейското първенство. В синия ъгъл ще бъде нашия Николай Зафиров. Срещу него очаквам сега в червения се появи украинеца, поредният украинец. Червеният ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Georgia, Лука Мачутадзе. Синият ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Lithuania, Gabrielius Savickas. Среща номер 287 на ринг А при младежи в категория до 75 кг. Bout number 287 on ring A in men's youth middleweight category. Рефер на срещата, рефери Михаил Шашков, Russia. Judges, Romania, Moldova, Germany, Italy, Ireland. В червения ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Ukraine, Богдан Толмачов. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Bulgaria, Николай Зафиров. Виждате ги, двамата боксери вече са на ринга. Оста високи са и двамата нашето момче в син спортен екип. Николай Зафиров, спортно училище Васил Левски. Втори вице-европейски първенец на шампионата на Стария континент до 14 години преди малко повече от 2 години. Срещу него украинецът Богдан Толмачов. До момента Зафиров се справи с гърка Димитриус Вордонарякис в първия предварителен кръг, като го отказа още в първия рунд, а на четвърфиналите разгроми с 5-0 сирийски гласа и по холандеца Градус Краус. Така че помита всичко по пътя си. За сега поне Николай Зафиров. Пожелаваме успехи срещу Коравия украинец. Стане поредния финалист. Поздрави го сега националния селекционер Александър Александров. Да видим сега начало на този втори полуфинал в категория до 75 кг. Последно българско участие за тази вечер, което наблюдавате в ефира на B1B Action TV. В синьо е нашия Николай Зафиров срещу украинеца Богдан Толмачов в червения ъгъл. Опитва се сега. Украинеца, ето, успя да вкара два силни удара в главата на Зафиров. Трябва да го оставя така. Еднакви са по височина, така че няма ръстово превъзходство за нито един от двамата. Ще има надлъгване тук определено. Тук добре се опита да развие заедно своя атака Николай Зафиров. Сега се размина с лявото круше. Притисна в ъгъла украинецът, нашия боксер. Чуваме българи юнаци, ще му трябват подкрепа на Николай Зафиров. Реферът на ринга е от Русия. Надам се да бъде безпристрастен. Тежък удар сега, тежък удар кара Богдан Толмачов. Все пак още сме в
първият рунд на тази среща, има достатъчно време да коригира играта си. Със сигурност на никой от двамата няма да му е лесно на финала срещу руснака Джамбулат Бижанов. Обаче в далечна перспектива сега и двамата са средоточили върху класирането си за финал. Тръгнаха тук на размяна, поотвори се малко играта. Точно така трябва да отпусне ръката си и по-смело да поглежда напред Николай Зафиров. Е толкова страшен украинеца Богдан Толмачов. Последни секунди на този първи рунд. Ето го и гонга. Видим сега какви ще бъдат указанията. Виждате, че украинеца даже и не сяда на столчето да се почине. Демонстрирайки доста физическа мощ. Внимателно слуша указанията Николай Зафиров на селекционера на националния отбор Александър Александров. Осми полуфинал от вечерната сесия на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки. Столицата, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Надявам се, че останате доволни. Поне от всички, то поне от повечето срещи. Втори рунд, раунд 2. Достойно българско представяне. И интересни срещи. Раунд 2. Предлагат младите надежди на европейския бокс. Начало на втори рунд. Желаваме си още по-агресивен да бъде. Ето сега така започва добре, но тук без да застрещнат много неприятно от Богдан Толмачов. След това имаше и препъване, ако не се лъжа. Точно така, макар и паднал. Излезе достойно от тази ситуация Николай Зафиров. Трябва той да вземе инициативата. Това много лесно е отстъпна на своя противник. Като сега отново опита серия бърза. Сравнително добре се защити нашето момче. Сега обаче два много силни удара попаднаха в главата на Николай Зафиров. Нямаше отговор той. Тук определено бе изненадан от украинеца. Можем да кажем, че за съжаление тази среща не се развива по най-добрия начин за българския национал. След доброто начало официално предупреждение сега от руския рефер за да вдигне малко брадичката нагоре. Трудно е, трудно е, като отстъпва пред цялото време и да подготвя добре своите атаки Николай Зафиров. Принуждава го украинеца Богдан Толмачов да отстъпва. Ето сега добро круше, единичница, обаче тези попадения веднага инкасират ляво такова от своя опонент. Сега и апер като страна на Толмачов. Необходима е още агресия на Николай Зафиров. Хитро играе украинецът. На приливи и отливи, но успява да нанесе и да вкара повече удари. Да... След това да си почине. Поредица от клинчове. Видим, че от нашия щаб подвикват нещо, предполагаме за повече атаки на Николай Зафиров. Дали ги чува в момента? Адреналина е голям. Чува ти украинската агитка. Добре започна тази атака. Сега избегна. Отново се измъкна, добре се оттегли на време
Николай Зафиров. Края на този втори рунд. Отново няма да седне Богдан Толмачов. Явно има запас от сили. Тежко диша и нашият Николай Зафиров. Надявам се, добре е разпредил силите си да го видим в най-добрия му трети рунд, който със сигурност ще впечатли съдиите. Seconds out. Край на почивката и начало на решителния трети рунд в този втори полуфинал. Категория до 75 кг при младежите от Европейското първенство в столицата. В синьо нашия Николай Зафиров срещу украинецът Богдан Толмачов. Отлично начало за нашото момче. Да се надяваме, че така ще продължи целият трети рунд. Доста неприятно сюрпризира своя опонент. С много тежък удар в главата, но това трябва да стане традиция, а не само изключение. Повисва част от ударите на боксора ни в синьо. Като определено сега украинеца ще хитрува, разбира се. Предполагам, че усеща, че предимството точково съотношение може би в негова полза. Трябва Николай Зафиров още да поработи в атакуващ план. Не са от полза за никого тези прекъсвания и постоянни забележки за нечисти удари. Видимо се измори украинецът. Сега е момента тук Зафиров да го разтърси на няколко пъти. Чуваме българи юнаци, чуваме и подкрепа на украинската агитка. Една размяна, която, за съжаление, не в наша полза. Сега много силно ляво круше в главата на Зафиров. Той се размина с такова дясно. Поредна забележка за удар зад тила на нашия боксер. Вече украинецът трябва обаче да внимава, след като на два пъти вече му напомни руския рефер да не получи официално предупреждение, което със сигурност пък ще наклони още повече визните в полза на украинеца, което сега тръгна сега и нашата екипировка ще бъде оправена. Възможност да поеме глътка въздух и да атакува. Само атака, нищо друго няма да донесе крайният успех Николай Зафиров. Този втори полуфинал в категория до 75 кг. Влязоха тук в размяна. Трябва да се повярва повече нашето момче. Труден, но не непреодолим съперник е Богдан Толмачов. Което отново така виждам, че има прилив на сили. Спя да притисне Зафиров до въжетата, но край на тази среща. Така със свито сърце ще дочакаме съдийското решение. Победител по точки с неединодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision into the red corner. The boxer representing Georgia, Luka Machitadze. Чуваме българи и юнаци. Виждам, че е доволен от това, което е постигнал Николай Зафиров. Аз лично очаквах малко повече от него. Стискаме му палци да се окаже достатъчно
победител. За класиране на финал, да чуем сега. С единодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision, the boxer from the red corner representing... И още е при... оповестено украинецът Богдан Толмачев. Богдан Толмачев е победител в тази среща с непълно сарийско среща номер 2. Да видим с 4 на 1 сарийски гласа. Разликата в точките 30 на 27, 29 за 28, 30 на 27. И единствено ирландския съдия е дал 30 на 27 в полза на нашето момче. Казах ви, че не даде, може би, т.е. даде всичко от себе си, но не бе достатъчно, така че още един бронзов медалист. Николай Зафиров, бъдещето е пред него, нека да го поздравим за достигането в призовата тройка. Жалко, разбира се, тъй като можеше да го видим и в утрешния финал в тази категория, където спора за титлата ще боксират Богдан Толмачев от Украина и руснака Джамбулат Бижамов. С Николай Зафиров приключва и българското участие в предпоследния ден на европейското първенство по бокс за младежи и девойки, което наблюдавате в ефира на BOMB Action TV. Последните два мача от вечерната сесия ще бъдат в категория до 91 кг. Молдова, Израел, Франс, Румения, Италия. Червения ъгъл into the red corner. Please welcome the boxer representing Lithuania, Aras Studenas. В синия ъгъл into the blue corner. Please welcome the boxer representing Russia, Дмитрий Захаров. Двобоят до 91 кг между Aras Studenas от Литва. В червения ъгъл срещу него руснакът Дмитрий Захаров. В синьо, поредният представител на сборния. В тази категория имаше само 16 боксера, казвам само, тъй като в най-населените 69 кг, където бе Меджан Мехмед, бяха около 29, до 64 кг, където бе Стилян Христов 24. До 75, където наблюдахте преди малко Николай Зафиров, бяха 25 боксьорите. До 56 кг, където Николай Маринов е финалист, 23. Така че при най-леките единствено само 16. И при едни от най-тежките категории до 91 кг. Първи рунд, раунд 1. В червено Aras Studenas от Литва срещу руснака в синьо Дмитрий Захарев. Проучвателен първи рунд между Aras Studenas от Литва, червено и руснака Дмитрий Захарев. Тук нормално е да са по-предпазливи боксерите. Виждате вече в тази категория до 91 кг. Много тежки удари. Един попаднал в целта, може да се окаже фатален и да предопредели крайният изход. И
по програма трябваше да ринга да излязат украинецът Максим Драч срещу Уилфред Флорентин от Франция във първия полуфинал. Но виждаме, че разлюдян си Дмитрий Захарев. Ще определят финалиста в тази категория до 91 кг. Тук нямахме български представител. Повтарям, че Бождар Джуров още първия кръг до 60 кг и Стоил Станоев до 82 кг. Отпаднаха от шампионата. Като цяло, естествено, че трябва да сме доволни. Край на този първи рунд. Полуфинал в категория до 91 кг. Без определено надмощие на нито един от двамата боксьори. Seconds out. Така че утре, уважаеми зрители на BOMB Action TV. Втори рунд, раунд 1. В първата сесия на финалния ден на Еврошампионата ще... Все още не е излязла официалната програма, но надявам се да видим Мелек Закифова в финала при най-леките до 48 кг срещу италианката Ерика Прескиндаро. Second out. Другата ни представителката на полуфиналите днес, Анна Мария Дялова, отстъпи на коравата рускиня Арина Кантемирова и се сдоволи с бронзовия медал. Round 2. Във вечерната сесия ще има и, разбира се, отново българско присъствие. Ясен Радев в категория до 52 кг. Разгромил унгареца, повтарям още веднъж, Жолт Зуро. Николай Маринов. Надиграл 4-1 сирийски гласа французнат Селин Буайта. Добро представяне и на Ергюнал Сабри при най-лекте от 49 кг срещу Омер Аметович от Сърбия. Трябва да поздравим, разбира се, и бронзовите медалисти Емерджан Мехмет, който нямаше шанс срещу Юрий Закареев от Украина в категория до 69 кг. Стилян Христов срещу силния руснак Иляша Киров до 64. И Николай Зафиров до 75 срещу Богдан Толмачов. Така че мисля, че трябва да сме доволни от това, което показа младата вълна в българския бокс. Силна подкрепа сега за Дмитрий Захарев. Което определено е по-можещия боксер, но видяхме днес, че Литва въобще не се за подценяване. Успяха да пласират финалистка в категория до 75 кг в лицето на Габриеле Диаконтайте. Пред това тя победи коравата ирландка Лиса Орурк, макар и с 3 на 2 сирийски гласа. Сега и литовеца тук, Раз Лудянас, показва, че има някакво възраждане в литовската школа. Доста обрани са и двамата. Определено руснака е този, който диктува събитията на ринга, но от време на време избухва и неговия съперник в червено, който явно е заложил на контратакуващия стил. Сега е попадна едно дясно круше в главата на литовеца. Съвсем не са безопасни обаче неговите остри контри. За втори път, ето сега обаче, третия му опит се оказа успешен. Стигна до целта. Доста рязка левачка. Сега руснака на серийка бърза вкара в главата на Доденас. Край на втория рунд. Никой е по-изморен от двамата и двамата дишат тежичко. Те килограмите са множко вече, 91 кг.
Макар че темпото пак не е особено високо. Second out. Стана първи руснакът, има по-голямо желание да. Трети и последен рунд, раунд 3. Включва в този трети решителен рунд. До последно ще си почува неговия опонент Тарас Доденас. Seconds out. Прекръсти се на няколко пъти Дмитрий Захарев. Не знам дали ще му помогне това. Трети и последен рунд. Раунд 3. Тук мисля, че и литовеца вече ще рискува. Няма какво да губи и той. По-смело да тръгне в атака. Ето сега. Много добро, много добро дясно. Круше е още едно в главата на Дмитрий Захарев. Дали пък Литва няма да стигне и до втори финалист. Носи на удари явно Тарас Доденас. Не се подава обаче на провокацията представителя на сборния. Вижте как Калвес по няколко удара и се отегля на безопасна дистанция. Добра комбинация тук от ляво круше, десен апъркът и отново по същия начин. Сега удари в трупа на литовеца, който отвърна тук с една добра серия. Два точни удара в целта на Доденас. И може би с малко, но Дмитрий Захарев и сега е по-близко до финала в тази категория, до 91 кг. По-разнообразен е. И с тази подкрепа от трибуните, ама така му вдъхва допълнителна увереност. Предизвика го Доденас на няколко пъти, но не се хваща. Много ловката тук Дмитрий Захарев. Играе си неговата игра. Спокойни са в руския щаб. Не са уверени в успеха. Пуска малко по-свободна игра рефера. Уоу, доста опасно тук. Силно замахна. Доденас. Увиснат доса от ударите му увисват. Последни секунди на тази втора полуфинална среща в категория до 91 кг. Между Дмитрий Захарев от Русия в синьо и в червено Тарас Доденас от Литва. Още едно неофициално предупреждение към двамата и в този момент чухме и финалния гонг на този двубой. Изключително спокойни в руския лагер. Няма както в предишните срещи високо вдигнати ръце, демонстрация за победа. Явно уверен в успеха е Дмитрий Захарев. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision. Into the blue corner, the boxer representing Russia, Алексей Дронов. Нова победа чухме и на другия ринг за Русия. Единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision, the boxer from the blue corner. Дмитрий Захарев representing Russia. Напълно очаквано Дмитрий Захарев е победител в тази среща срещу литовецът Тарас Доденас. Поздравление сега и за двата лагера. Направи каквото можа литовецът. 5-0 сирийски гласа. Виждаме разликата. Не е голяма. 29-28.
по всички карти, само среща француз на 30 на 27. На ринг Б при младежи в категория плюс 91 кг. Bout number 299 to the ring B in men's super heavyweight category. Reference срещата, referee Павел Василинчук, Украин. Judges, България, Хунгари, Азербайджан, Greece, Scotland. Уважаеми зрители на B1B Action TV. Please welcome the boxer representing Germany. Турпава Лихтайев. Там има служебно решение за другия полуфинал в тази категория между Максим Драч от Украина и французът Уилфред Флорентин. Така че надявам се сте останали доволни през последните два часа от вечерната сесия. Полуфинали на Европейското първенство по бокс за младежи. Отлично българско представяне. Ще имаме финалисти. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма. Не пропускайте в утрешния ден от 14 часа започват финалите. Имаме финалисти както при девойките, така и при младежите. От мен Красимир Николов. Приятна вечер с програмата на B1B Action TV.